Здравейте! Така, нека обясним сега и самата тактика на Митик. Какво е толкова различното? Значи ние вече споменахме, допълнително абилити в пода, адовете, едни гранати от боса, които са и мините, които се разпръсват навсякъде. Значи ето го новото абилити, което ще е тройката в пода, както забелязвате в момента. Има една тройчица в пода и също така фюсилейта. И ето ги гранатите, които трябва да се разпръсвате с тях, с тези кръгове трябва да се дърпате от райда. Не трябва да се гърмат мини, защото стънват хора около вас. Батовете, които се опитват хората да изкарат от пода. И реално подовете, в които реално хората са имун. Като вече веднъж влезете в под, повече не може да влезете до края на битката. Ето, в момента влиза човека и както забелязвате, ето го новото ability, тройката. Сега ще го натисне върху един от батовете, които ще се появат на 24 секунди. Следователно, ето сега в момента идват двата бата, той цъка един с тройката, продължава си помпа единицата по боса, при което с двойката в случая мисля, че това ability да слага щит. Това е бил във втория пот. Общо взето битката продължава по същия начин. Най-важното, което трябва да нагласим, ето ги гранатите, които виждате. Шибаното е, че на всеки трети fusillade винаги ще имаме, в който гранатите ще трябва да седат вътре. Така че ето вижте сега в момента как става тъмно. Разпръсват гранатите и общо взето ядовете се спамват и трябва да се събирате защита. Сега тук нали ще го дадат и точно този пример. Ето става тъмно, гранатите са разпръснати и трябва просто бързо да се влезе в щита, като се гръмнат и даже те използваха в момента и дефензив кулдаун, защото бяха отвън, като гръмна щита, което беше много голям проблем. Другия вариант е всички да се събираме в центъра на пода, но точно в самия център и гранатите да се разпръснат по самия край. Вижте го сега как го правят точно. Това вече ще го решиме на място, но ето го сега в момента. Дава им дебъфите. Всички застават в абсолютния център и хората се разпръсват по краищата. Или гледате просто да не сте на тея и така и те са в шилда и можем да се отхилнеме. Другото, което трябва да се клиърват са мините, които са много голям проблем и трябва да се внимава много с тях, защото доста демидж взимат. Ето тук гледам, че в танка събра току-що две мини, което ми направи впечатление. Така че трябва да се внимава, като падне дебъфа да се взима следващите две и така. Вече нали, да се чистят тези мини по някакъв начин. Също така да няма панически някакви мърдания. Гаргите и това се убиват на клиф. Трябва да сме го убили на второто завъртане. Значи правим една врътка цяла и на тоя фюсилейт, дето е там 5 и 6, би трябвало да не стигнем, нали? Би трябвало да не стигне демиджа, което значи, че мелетата бият по боса и кливат само като има адове покрай тях. Общо взето, мините знаете, че трябва да се чистят, да се хилват хората и ще ни трябва около 10-12 човека в подовете през цялата битка. По двама човека на под, както си е било до сега, би трябвало да няма проблеми да издържат почти пълното време, което ще е. Като цяло това е битката, няма някакви невероятно много големи промени. Цъкаме си щитовете, влизаме си вътре, хилърските кулдауни, докато сме вътре за подовете, да не умира някой от такъв демидж. Гърмат се мините, убиват садовете и се убиват и генералите. Общо взето това е. И ще го прецениме вече, нали, как ще дойде демиджа, хероизма кога ще се пуска и някакви такива неща като цяло. Затова пожелавам успех на абсолютно всички на боса. Изгледайте си филмчето с механиките, да сте подготвени, да знаете абсолютно всяко нещо какво. И вече остава да го научим и да го изиграеме, да си нагласиме и сетъпа. Warlocks, всякакви бункини и там Shadow Priest-ове. Спеквате така, че да биете адове максимално много, защото вие сте хората, да през цялото време могат да ги биете. Мелетата можем само на клиф. И общо взето това е. Така че пожелавам успех на абсолютно всички на кила.